Jedna produkcija od men, Slavka Production. Pozdrav za Mitko Slavčev i za žena mu Mima. Dušmanice oddaleče gledat, mrazят, пак говорят, завистта ги яде отвътре. Семейство Славчеви на върха, за завистливите няма място тука. Митко Славчев казва: ако Бог на нас е дал 5, а на вас да даде 10, но вас ще ви чукат моите 5. Подалеч от Славчев да стоят злобарите, да се дават интриги, вие не спяхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тази ваша злоба. Май не наядохте се. Митко Славчев казва: о, подалеч от мене да седят злобарите, да се дават интриги, вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Итефан, Jesus Production, фамилия Славчеви са на небето. Завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ми не издържа на нищо жалкото. Боли, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Митко Славчев казва: завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ми не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно първи клас. Витко и Мима Славчеви казват: една от моите пешки струва повече от чуждите 10. Също не е важно колко пари държиш, а как ги вариш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват. Как ги мотивират? Аз може да съм смолко, ама всичко с пот ми работи. Докато другите броят, аз умножавам и накрая не се гледа колко си имал, а колко си направи. Подалеч от мене да седят злобарите, да се дават интриги,